По данни на единния информационен портал COVID-19, в област Велико Търново са поставени общо 62 365 дози с ваксина срещу COVID-19. С завършен имунизационен цикъл са общо 32 248 лица от областта. Това нарежда Велико Търново на 11-то място в страната по брой поставени дози ваксина и брой лица с завършена имунизация. За периода 26 август – 8 септември за област Велико Търново е отчетена 14-дневна заболеваемост от 396,14 на 100 000 души население, което нарежда областта в червената зона съгласно Националния план за справяне с пандемията от COVID-19. Към 0 часа на 9 септември в област Велико Търново са диагностицирани с COVID-19 от началото на пандемията. До сега 11 765 лица. Излекуваните от тях са 9946, в домашна изолация са 817, хоспитализираните са 222 лица, а починалите 780. Районната прокуратура в Велико Търново ръководи досъдебно производство във връзка с разкрити две оранжерии с канабис в село Стамболово. На 2 септември в районното управление е образувано досъдебно производство за отглеждане на растения от рода на конопа в нарушение на установените правила в закона. При извършено претърсване в частен имот в село Стамболово, собственост на 43-годишен мъж, са установени две оранжерии. В едната оранжерия са открити и иззети близо 120 броя засети растения от рода на конопа, а в другата 116 броя саксии с засети растения от рода на конопа. Иззети са съоръжения за отглеждане на открития коноп, вентилатори, въздухопроводи, пръскачки, торове и други. В хода на разследването е назначена физико-химическа експертиза. Проведени са и разпити с свидетели. Предстои да се извършат и други процесуално-следствени действия. Към момента няма привлечени лица в качеството на обвиняеми. Огромна дупка затруднява движението на един от входовете на Велико Търново по така нареченото трасе Прицовски завой, видя екип на Видеосат. Сигнал за авариралия участък вече е подаден в областното пътно управление в Велико Търново. За да избегнат опасността, водачите заобикалят и навлизат в насрещното платно, което създава предпоставка за пътно-транспортни произшествия. А понякога в района се извива километрична опашка от тирове, тъй като пътя свърза Букурещ и Истанбул и е достатъчно натоварен. Според запознати, дупката се отворила от тежестта на машините, които преминават ежедневно по нея, или от климатичните условия, тъй като там е усойно и често пъти влажно място. От Агенция Пътна инфраструктура ще направят проверка и ще отстранят проблема. Посланникът на Кралство Нидерландия, негово превъзходителство Юриен ван дер Хорст, посети Свещов, където се срещна с кмета на града доктор Генчо Генчев. Негово превъзходителство е на посещение в Крайдунавския град по повод реализирането на съвместен проект между холандската страна и Общинският футболен клуб Академик, а срещата му с кмета на Свещов бе част от предварително планувана програма. На срещата в сградата на община Свещов присъства и председателят на управителния съвет на Общинския футболен клуб Христо Цветанов, който сподели за полезната обмяна на Общинския футболен клуб и холандските и българските треньори по проекта и футболистите. По време на едночасовата беседа бяха засегнати също въпроси за развитието на град Свещов и региона, като неминуемо се повдигнаха темите за Дунавския индустриален парк, ползите от изграждането на трети мост над река Дунав през Свещов, предпоставките за развитието на балнеотуризъм в общината, възходът на Стопанската академия Домитър Ценов и не на последно място развитието на спорта в града и целенасочената подкрепа от страна на настоящото ръководство на клуба към подрастващите футболисти. До 15 септември включително великотърновци могат да кандидатстват за смяна на старите замърсяващи печки на дърва и въглища. Кампанията на община Велико Търново обхваща 5 квартала – Варуша, старата градска част, Асенов, Картала, Акация и Света гора, както и широкия градски център с районите около природоматематическата гимназия Васил Друмев, стадион Ивайло, многопрофилната областна болница за активно лечение, доктор Стефан Черкезов, езиковата гимназия, основно училище, Свети патриарх Евтимий, професионалната гимназия по сградостроителство, архитектура и геодезия Ангел Попов, основно училище Петко Рачев Славейков и парк Марно поле. Новите отоплителни уреди са на газ или пелети и са безплатни за одобрените кандидати заедно с монтажа, премахването на старите печки и предварителното им рециклиране. Документите се приемат всеки работен ден от 10 до 16 часа в информационния център на община Велико Търново.
2 992 458 лева получиха 183 дружества от област Велико Търново по програмата за оборотен капитал в общо трите нейни фази от началото и до сега. Всяка фаза на програмата беше свързана с подпомагането със средства за оборотен капитал на фирми, чиято дейност или обекти са били преустановени или ограничени в резултат на една или повече заповеди на министъра на здравеопазването следствие на пандемията от COVID-19. Отпускането на помощта и малки и средни предприятия се предоставя при наличие на преустановяване на дейността, т.е. когато същото е в резултат на издадените заповеди на здравния министър и е допустимо само за оборота, пряко относим към преустановената дейност. Общо 7007 дружества в страната са получили до сега подкрепа с оборотен капитал, съобщават от териториалната дирекция на НАП Велико Търново. Празничен звън огласи Велико Търново по случай Съединението на България. Точно в 12 часа на връх 6 септември този понеделник камбаните във всички църкви и на Царевец биха в синхрон по случай 136-та годишнина от знаковото историческо събитие. Официалният празник бе почетен и с военен ритуал, състоял се сред сградата на общината и пред паметника Майка България. След официалното издигане на националното знаме бяха положени венци и цветя в знак на признателност към българските герои, борили се за свободата, националното обединение и българската независимост. Екипът на музикално-драматичния театър Константин Кесимов ще закрие шестото издание на летен сезон на българските оперни театри «Сцена на вековете» с оперетата «Българи от старо време». Спектакълът ще бъде представен в музикално-драматичния театър предвид климатичните условия в Велико Търново на 10 септември от 21 часа. Билети се продават на касата на театъра и в туристическия информационен център на улица Христо Ботев, номер 5. Оперетата по едноимената повест на Любен Каралелов е сред най-обичаните постановки в афиша на Великотърновския театър. Музиката е на Асен Карастоянов, а либретото на Коста Райнов. Популярният тенор и режисьор Марио Николов е автор на постановъчната версия на «Българи от старо време» за търновска сцена, а диригентската палка е поверена на Васил Вълчев. Сценографията и костюмите са дело на Лидия Къркелванова. В представлението участват солисти, актьори, хор, балет и оркестър на театъра. Заедно с тях на сцената ще излязат и танцорите от професионален фолклорен ансамбъл «Искра» с ръководител Борислав Ангелов, който заедно с Румяна Маркова е работил над хореографията в оперетата. Новите противоепидемични мерки, въведени с заповед на Министерството на здравеопазването и влезли в сила от 7 септември, правят невъзможно провеждането на международното изложение «Културен туризъм». Най-голямата специализирана туристическа борса трябваше да се проведе от 21 до 23 септември в Велико Търново. Заради настоящата ситуация, борсата «Културен туризъм» се отлага за пролетта на 2022 година. Направените парични преводи по сметката на Общинската туристическа агенция Царевград Търнов за участие във форума ще бъдат възстановени на участниците. На 7 септември стартира преброяването на населението в Република България. През настоящата 2021 година във всички държави членки на Европейския съюз предстои преброяване на населението и жилищния фонд. В Република България преброяването ще се състои в периода от 7 септември до 3 октомври и ще се проведе в два етапа – електронно и чрез посещения на преброители в домакинствата, съобщи директорът на Териториалното статистическо бюро в Велико Търново. Господин Борисов, стартира преброяване 2021 година. Какво точно ще се преброява в България и част от обща инициатива на Европейския съюз ли или само в България ще се преброяваме? Заповядайте. Да, благодаря. Първо искам да уточня, че това е 18-тото преброяване в България, след като първото преброяване е било през 1881 година. На населението. Има редица други преброявания на земеделски стопанства, на добитък, на чиновници, но това, което е сега разписано в закона за преброяването, то е за преброяване на населението и жилищния фонд в България. И правилно казахте, че това преброяване е проведено вече по европейски регламент, а това е закон в Европейския съюз. И нашето законодателство е хармонизирано с европейското законодателство по отношение на демографските въпроси, в това число и за преброяването, което се провежда във всички
европейски, или би трябвало да се проведе във всички европейски държави, членове на Европейския съюз. Така че преброява се населението, преброява се и жилищния фонд. Трябва да отбележим, че в 0 часа днес на 7 септември стартира електронното преброяване, което ще продължи до 24 часа на 17 септември. А от 18 септември до 3 октомври ще стартира, така да се каже, преброяването на терен. Тоест, значи, два начина са. Два са начините. Електронно онлайн и от среща. Абсолютно. При срещи и анкетни. Анкети с посещение по домовете от 8.00 до 20 часа. Трябва да отбележим, че Националният статистически институт е администратор на лични данни, така че няма защо да се безпокоят гражданите, че ще се изисква от тях, нали, ЕГН и примерно номер на лична карта, които се отразяват съответно в преброителните карти, но в никакъв случай те не бива да се опасяват, тъй като в Закона за статистиката е предвидено, че данните, които се обработват от населението и последващата информация, която се получава, могат да се използват само за статистически цели. Те нямат доказателство на сила нито в съда, нито пред други институции. Така че в това отношение те могат да бъдат напълно спокойни, че тяхните данни ще бъдат защитени. Да. С служителите. А предвид на това, че сме в пандемична обстановка, и то до 30 ноември или 30 октомври, нали да не. Да не. Не съм сигурен, а и то е много динамично, така че не се знае какво ще. Да не се меси в работа на здравния министър. Ама как ще допускаме хората? Те вакцинирани ли са с маски, с предпазни средства? Няма ли да се притесняват? Да. Много удачен въпрос. Трябва да ви кажа, че всички наши преброители и контролери са снабдени с лични предпазни средства. Разберете, ние раздаваме както дезинфектанти, така и маски. А съвсем наскоро и по едно споразумение между Националния статистически институт и Министерството на здравеопазването предоставяме и като защитни средства шлемове или очила. Тоест, който е с оптични очила, получава шлем. Който няма оптични очила, получава защитни очила. Това е допълнително, освен другите защитни материали, които се предоставят. Така че в това отношение могат да бъдат напълно спокойни гражданите. В същото време трябва да отбележим, че когато успешно се преброи електронно даден гражданин, системата генерира един код. Който код той трябва съответно електронно преброяваното лице да си го запише. И когато тръгнат от 18 преброителите на терен, те само му предоставят кода. Дори може и да не разговарят с... Може и да не разговарят с него. Те може да му го подадат през вратата. Разбирате ли? Това беше само на едно лице записан този код от електронното преброяване. Да, точно така. Ние ще имаме предварителна информация кои лица са преброени електронно, но трябва само обратната връзка да се предостави този код на съответния преброител. Характерно е, че самите преброителни карти са структурирани в няколко раздела. След като са идентифицирали лицето с трите си имена, адрес, ЕГН, номер на лична карта, има и последващи раздели, където се описва жилището, където той живее самостоятелно в едно домакинство или две домакинства, като под домакинство се разбира, когато то може да бъде едночленно, може да бъде и с повече членове това домакинство, имат самостоятелен бюджет, това е определящото, и живеят в едно жилище на едно място. Като тук трябва да отбележим за електронното преброяване, че от един имейл може да се преброи едно домакинство, което живее в едно жилище. Няма пречка обаче да се преброят родители или деца, които живеят в други населени места
и в други жилища, разберете, от други домакинства, но те вече трябва да се преброят от отделно създаден имейл. На миналото преброяване, да, това нещо съобщете. Мисля, че с един можеше. Можеше, обаче, но на практика се получи така, че мисля, че в Горна Липница се оказа, че едно семейство възрастни родители са преброени, че са при децата си в Гаврово. А кмета каза, ти никога не са напускали селото. Разбирате ли? Така че това нещо сега е избягнато. Да, сега това нещо е избягнато и затова трябва да бъдат преброени от отделни имейли. И следващите раздели в преброителната карта са по отношение на етническа принадлежност, майчин език, религия, но трябва да отбележим, че тук вече те имат и доброволен характер, значи то може да отговори лицето, че не желая да отговоря. И каква етническа принадлежност? Да. Или как са, или не може, или не може да се самоопредели. Това ще означава ли, че е меродавно цялото преброяване? Не, само в този раздел, с тези въпроси са с доброволен характер. По-нататък има въпроси, пак свързани с... Те в предишния раздел всъщност са свързани с жилището. Дали е държавно, общинско, собствено жилище. Няма проблем лицето и да не е собствено жилище, да е ползвател, пак да се даде описание на етажност на сградата, броя на стаите, евентуално квадратура и други въпроси, които са от битов характер, като съвременна техника, която е наситено, като битова техника, жилището, дали е санирано, дали има там съответните енергоспестяващи дограма и изолации и така нататък. Значи по-нататък, вече за да завършим съответно самата преброителна карта, има въпроси, които са свързани лицето дали работи, дали учи. И тези въпроси по принцип някои от тях могат да се получат единствено само от преброяването, което се провежда веднъж на 10 години. Да, то 2011 и беше последното, да. Тогава се проведе за първи път преброяване, откакто България е член на Европейския съюз, тогава за първи път в България се проведе и електронното преброяване. И считаме, че сега с електронното преброяване ние искаме да бъдем в полза и на гражданите, като сме се обърнали и към ръководствата на двата синдиката, разбирайте, КНСБ и подкрепа на Великотърновска област, като организация с най-многобройна членска маса, които просто поеха идеята да популяризират електронното преброяване сред тяхните структури, тъй като имат значителен брой членска маса, с оглед запазване живота и здравето на тяхните членове и семействата им. Тоест, евентуално в пандемична обстановка да се избегне контакта между преброители и граждани. Така че аз предварително благодаря. Смятам, че тази инициатива е много удачна. И пак с тая оговорка, че това се прави пак за запазване здравето на хората. Добре, само последно, ако позволите. Хората в чужбина, които са граждани в Европейския съюз, така, те къде ще се преброят? В България, т.е. българите, които живеят в чужбина, ще имат ли право, дава ли се възможност да се самоопределят като тук живеещи или как? Значи, по принцип, преброяването всеки път се извършва с определена критична дата. Критичната дата за настоящото преброяване е 7 септември. Т.е. където лицето е намерено, там се брои. Да, там се брои специално. И както примерно... без екскурзиите. Е, естествено, сме ставало дума и други път, примерно къде се броят кошарите в Париж. Подмостовите на Сена. Където ги намерят, там се броят. Там се броят. Така че в този случай ние на 6 септември имаме едно предварително преброяване на лицата, за които казахте, че пътуват в местата за настаняване, в хотелите, там, които остават да нощуват на 6 септември, те се броят там. По същия начин и в
здравните заведения, където имат стационарни легла за лежащо болните. И не на последно място трябва да отбележим и тези места, да кажем, арестите и затворното склопчетите на територията на община Велико Търново, където са там, прибивават към тази дата. Това нещо също е взимато под внимание при организацията на преброителния процес. Трябва да кажа, че извършихме значителен по обем работа по отношение обучение на преброители и контролери във всичките 10 общини на територията на Великотърновска област. Може да кажем, че имаме готовност с необходимия брой лица ангажирани в преброителния процес, но тъй като в община Велико Търно като най-многобройна и самия обучителен процес продължи 4 дни. И едва след като изтече последния ден на обучението, останаха около стотина неполучени материали, но ние го отдаваме на това, че някои хора може да са болни, може да са в отпуск и ние ги издирваме. Значи, този процес на отказали са, а и системата е отворен магазин, непрекъснато може да приеме и нови кандидати. Абсолютно. Също ще го имаме в предвид, но това зависи от броя на електронно преброените лица. Тоест, колкото повече лица са преброят електронно, толкова по-малко ще останат преброителите на терен. Конкретно за община Велико Търново, ако са преброят... Колко ще работят долу-горе преброителите? Или няма информация? За община Велико Търново са около 400. Нали, тук има плаваща цифра и преброители, и контролери. Просто системата е много динамична и не бива да се драматизира, че има пандемия. Естествено, затова препоръчваме хората да се преброят електронно и по този начин, дори с по-малкото налични преброители, пак да може да се справим с задача, защото те ще поемат по-малко участъци за преброяване. Да, ще вземат и на другите, дето са отпаднали, но то още не е окончателно като решение. Аз искам да благодаря на общинските администрации, общинските ръководства за помощта, която ни оказаха при обучението. А в същото време на територията на Великотърновска област има създадена временна преброителна областна комисия, която се председателства от заместник областния управител Габриел Шилкова. Да. Така че в този ред на мисли има раздадени и рекламни материали, има и поддържащи такива изяви, как например сега. Разбира се. Разбира се. Да. Но в началото на лятото, във връзка с предстоящите активни отпуски, хората могат и да забравят. Затова сега в момента на стартирането на първо на електронното преброяване, в последствие вече и на преброяването на терен, ще засилим нашите изяви и ще държим връзка както с медиите, така и с съответните институции. Да, добре. Благодаря. И аз благодаря. Ден на отворените врати организира художествената галерия Борис Денев в Велико Търново. Сградата бе обновена по проект «Изкуство и култура. Общи трансгранични активи в подкрепа на устойчивото развитие на туризма». Проектът е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие в рамките на програмата «Интеррег 5А Румъния-България». По време на събитието бяха представени проекта, партньорите, изпълнените проектни дейности и реализираната инвестиция в художествената галерия Борис Денев. Подменена е дограмата на цялата сграда, изградена е специална система за отопление и влагоустойчивост с цел доброто съхранение на творбите в залите. Подменено е експозиционното осветление в помещенията, освежени са коридорите и стълбищата. Създадена е зала за конференции и презентации. Подменено е художественото осветление на фасадата. През целия ден на отворените врати бе предоставен свободен достъп за разглеждане на реновираната по проекта сграда и запознаване с необятния свят на изкуството. В началото искам да благодаря за реализирането на този проект на всички, които пряко и непряко бяха ангажирани
в изпълнението, в подготовката. Не на последно място искам и да благодаря на екипа по проекта, които с общи усилия спомогнаха за създаването на този емблематичен символ за града, художествена галерия Борис Денев. Искам да благодаря също така на архитект Малаков, на архитект Маринов, на архитект Драгомир Йосифов, на всички, които бяха пряко ангажирани с самата реализация на СМР дейността. Проектът се реализира от община Велико Търново по програма за трансгранично сътрудничество Румъния-България 5А 2014-2020 година, с фондация Лице за изкуство и култура като партньор от страна на България и община Калафа, които са партньор 2 по проекта. Заради противоепидемичните мерки, партньор 2 по проекта община Калафа не могат да вземат участие в днешното събитие. Благодаря на всички, които въпреки противоепидемичните мерки могат да участват в събитието. Че ние Велико Търновци вече имаме една прекрасна художествена галерия, в която инвестициите са около 1,5 млн. евро. Аз лично съм доволен, защото галерията беше, тя е знакова за Велико Търново като сграда, но тя беше и повод за политически полемики, за полемики на експертите, като започнем от вида на дограмата, да минем през качеството на боята вътре, да минем през вида на въздуховодите на системата за вентилация, да минем и през, виждам, че инженер Дачев е тук, изискванията за отоплението, и защото беше така на много голяма полемика, което е добре. Така че всички успяха да изкажат своето експертно и не толкова експертно мнение, и строителът, който е планет с инфраструктура, беше така добър да обърне внимание на всички забележки. И така от обхода ми вътре в галерията видях, че наистина всичко, което знам аз като забележки, е отстранено и имаме една прекрасна сграда на за културно средище. С господин Илиев така обмених няколко думи, че вече имаме експозирани 250 картини, икони, и в хранилището имаме около 5000, което, разбира се, поетапно ще бъде достояние на Велико Търновци. Сградата има своето историческо значение за града ни, тъй като тук са експозирани и картините на бележити търновски художници, като Борис Денев, Рафаил Михайлов, Деню Чоканов и не на последно място на покойния мой приятел и заместник кмет на Велико Търново Ганчо Карабаджаков, който също е, така да си каже, един от творците, който са творили в Търново и е, мисля, че е така знаменателен за Велико Търново. Надявам се, като културен исторически център Велико Търново, да привлече туристи вече, като отмени COVID-пандемията, и тези туристи да се насладят на експозираните картини в нашата художествена галерия. За мен е чест и привилегия да бъда директора, който ще открие обновената художествена галерия Борис Денев. Като всеки материал и всяка сграда, както и скулптура, всяко нещо си има трайност до време. Съответно, галерията имаше нужда от наистина важен ремонт. Ремонт, който, чрез който ще отговаряме на статута, който така или иначе притежава галерията, а именно да съхраняваме и опазваме нашето културно наследство. Днес, след ремонтните дейности, ние отговаряме на тези условия. Разполагаме с една изключително хубава, изключително спретната, да го кажем, галерия, с която ние можем да изпълним тези функции.
Едновременно с това покрай ремонтните дейности е важно да се отбележи, че се направиха и много други неща, които са важни за галерията. В това число, това са обновените фенери около галерията, които се надяваме в един краткосрочен план вече да светнат. Към това можем да добавим и часовниците, които вече ги има от трите страни на галерията. Тези часовници са идея, която не е реализирана още от създаването на галерията, но е идея, която Ганчо Карабаджаков започна преди известно време. За съжаление, покрай неговата смърт нямаше как този проект да се реализира до днес. Вярвам, че както времето се движи чрез този часовник, по този начин и галерията ще започне своето развитие към това да стане едно по-добро място, едно по-добро средище за изкуството, за събития и най-вече място, което да привлича и младите хора. Към новата експозиция, която направихме, която наброява близо 250 единици, би трябвало да благодаря и на Регионалния исторически музей за това, че ни предоставиха тези безценни икони, с които ние имаме възможността да обновим качествено нашият фонд, развивайки го в периодите назад от нас. Благодаря на всички, че са тука. Благодаря за вашата подкрепа. Благодаря на общината, която ни помогна много и в следпроектно време. Благодаря и на всеки един спонсор, който се включи в името на това да развием галерията. Благодаря и на колектива на галерия Борис Денев за това, че в следремонтно време постигнахме изключително много неща, за да създадем това, което виждате днес. Благодаря ви. Отново голям успех за великотърновката Виктория Гроздева. На финалът на Азиатската международна олимпиада по математика тя завоюва сребърен медал. Благодарности към основно училище Петко Рачев Славейков с директор госпожа Данка Борисова за предлагането на Вики за стипендията, предоставена от адвокат Иван Денев в памет на сина му Христо Денев. Благодарим на двете ни учителки, госпожа Галина Цачева-Витанова и госпожа Анелия Николова, че винаги се до Вики и я подкрепят безрезервно. Специални благодарности и към госпожа Бисерка Даалиева, която по време на отпуската си беше неотлъчно до нас в подготовката за това трудно състезание, написа в социалните мрежи майката на талантливата Вики. Много ми е приятно да си мой гост в студиото на телевизия Видеосад, а поводът са твоите така огромни, отново радващи постижения и успехи и в международен план, и в тук на местно ниво, и в България, по математика, по плуване и заобщо поздравления за всички тези участия. Научих, разбира се, от споделение в социалните мрежи, от твоите преподаватели, ръководители. Нека да уточним сега лятото ти по математика къде се представи, на колко състезания и как завършиха те. Заповядай. Ами аз се представих на математика по три състезания. На две от тях спечелих медали, а пък на едно взех само сертификат. Добре, на кои са медалите? Ами, на едно азиатско състезание, името му е Аймо и там взех сребърен медал. Сребърен медал? Да. Браво, поздравление. Азиатско това означава за всички страни от Азия. Ти да. Ти се състезавала с връстници от всички страни от Азия. Да. Трудно ли беше? Как да се стори? Онлайн се проведе? Да, онлайн се проведе състезанието. Задачите бяха много трудни и аз се затрудних много на тях. Е, да, но се стигна до сребърен медал. Да. Така, че наистина имала си добра подготовка. Кой те подготвя, на кого разчита? Ами, подготвяме мама и учителката от училище, името е Бисерка Даалиева. Даалиева, да. Тя помага. И какво много трудно казваш. Да. Ами... Ти как се чувстваш този успех? Сребърен медалист, сребърен медал, толкова много
държави, и то силно развити държави с наистина потенциал. Ами аз смятам, че съм се представила много добре. Доволна съм от постижението си и се надявам за напред да се представям все по-добре. Какво ни достигна за златото? Какво? Нещо мъничко, може би. Какво? Някой задача, нещо в самото участие, точки или какво? Ами, не знам какво не ми е достигнало, но не реших доста задачи, защото ме затрудниха. И... Тоест бяха... Да. Ема си решила и доста, за да постигнеш това. Добре, а в другия турнир или състезание, математически таланти, как се представи? Ами там останах четвърта, на четвърто място останах. Там взех медал и много малко не ми достигнаха закупите. Времето ме далеше закупите, да. Да, за третото място. Пак ли онлайн се проведе или? Не, то се проведе в Стара Загора присъствено. Присъствено? Да. Добре. Значи все пак за тези всички участия някой помага, не само... с подготовката, ми може би свързано с финанси, нали? Все пак пътувания, уважение на нещата, използване. Кой ти помага? Ами, адвокатът Иван Денев. Помага и финансира. Да. Добре, значи благодарности за него, ето той е разбрал, че има потенциал в теб. Да. И помага. Добре, още състезания по математика? Ами... Имаше ли през лятото? Или? Вие маят. Там, където взех само сертификат. А, само сертификат? Да. Тоест за участие? Да, само сертификат за участие. А как се представи на него? Имаш ли информация или те първа ще се... Еми, те първа ще резултат. Имаме информация и ще идват резултатите, но смятам, че и там съм се представила горе-долу добре. Аз не само смятам, и съм убеден в тези всички постижения. Пак повтарям, с които ни радваш мен, Великотърновската аудитория, общественост и изобщо гордост за града ни. Браво! Другата твоя страст, плуването. Да. Също и там, и там ни зарадва. Всъщност, тук в предварителния разговор си казахме, че три състезания. Едното, от които е държавно. Петобой, държавно. По модерен петобой, да. Да. Нека започнем от държавното състезание. То кога се проведе? Юни, мисля, че се проведе. Началото на лято. Да. Там то не е точно петобой, то беше двубой, бягане и плуване. И там останах на второ място. Второ място. Къде се проведе то? То се проведе в Шумен. Шумен. В кое е малко изостана? В бягането или в плуването? В плуването. Е, защо така? Какво не? Еми, не ми се... големите как ме изпревариха, да. Ясно. Добре, другите състезания по плуване? Еми, другите състезания имаше още две. Те бяха и двете в София. Делеше ги една седмица. Това е много малко време за подготовка. Да, малко време. Не е достатъчно. Там как се представяш? Ами там се представих добре. Значи на Талант Къп, на първото състезание, взех два медала. Единият златен, другият сребърен. Браво! На 200 метра брус. Каква? Да, дисциплина. И 200 метра крол. В кое е златото? На 200 брост. Брост, браво, чудесно. И другото състезание? Другото състезание е златоперки. Там имам два бронзови и един сребърен. Ама вики ти, колко медала събра и лято? Ами не знам. Десна медала имаш от състезания по математика, турнири и от плуване. И дори от държавно първенство, златен, сребърен медал. Да. Как успял с всичко това да се... Не само да се подготвяш, ами чисто и да се нагласата ти, настройката. Подкрепят ли те в семейството всички? Да, подкрепят ме.
Както вече казах, мама и госпожата ми помагат. Да. А в плуването кой? В плуването ми помага господин Панел Пъздерков и господин Даниел Стоянов. Да. Също изявени треньори, с много деца работят и клубовите съвместно. Браво, ти прославяш. И сега от тук насетне, какво предстои през есенния сезон? Има ли други състезания? Ами да, има. Мисля, че ще са две. Едното ще е в Пловдив, а другото ще е в Бургас. Чудесно. Явайрос, смело се явяваш и на тях. Нали? Да. Ще участваш. Браво. Да. Пожелавам ти успехи на тях тогава. Благодаря. За напред плуването или математиката биха взели превес при твоята така, при избора, да речем, какво искаш да се занимаваш като пораснеш. Кое? Или двете ще вървят ръка за ръка? Ами двете ще вървят ръка за ръка. Решила си така ли? Да. Вие гледахте седмичното обзорно предаване на телевизия Видеосад Денят Плюс. Останете с нашата програма. Хубава вечер, уважаеми дами и господа!